Здравейте на всички, аз се казвам Хайк Шурян и напоследък срещнах един много луд канал, където всеки ден качват някакви ненормални лайфхакове. Вие имате ли някакви приятели, които наистина ги гледат тия лайфхакове и са ползват от тях, защото аз нямам? Добре, нека да видим първият лайфхак. Добре, да си представим, че някой наистина се възползва от този лайфхак. Ама как би изглежда това в реалния живот? Или ако някой те хване докато го правиш това нещо? Ало, Кирчо! Абе тука детето ти поводя, бе! Нали ти казвам, не му купувай тези компютри, бе! Да, то Кирчо май се изнерви той. Много тъпо, много гадно. Ама какво да се прави? Вторият лайфхак. Добре, да си представим, че сме в такава ситуация, че нямаме кухня, нямаме тиган, нямаме абсолютно нищо, но имаме ютия. От какво ще ни бъде сандвича ли? Сандвича е много лесен, всеки може да го направи този сандвич. 2 парченцата хлеб, малко кашкавал и след което една шункичка отгоре. Започваме. Добре, сандвич е готов. Сега, както във видеото ни показаха, трябва да го сложим тук така и да го навим. Добре, готови сме. Добре, включваме ли гютията? Много подозрително. 1 hour later. A few moments later. Добре, едва след 1 час това нещо се сготви. Не знам кой ще се занимава толкова време да го прави това нещо. Обаче нека да видим резултатите. Интересно е все пак. Все пак не изглежда толкова тупо този лайфхак. Ой. Сиренето се разтече. Добре, можеше да седи повече време. Всичкото, което аз готвям, принципно е вкусно, така че не се таковам толкова. Ама много време чакане. Значи да си сложиш нещо на челото, върху което вече да слагаш очилата. Нека да видим как би изглеждало това в реалния живот. Ей, брат, намерих я оная, дето... Какво е това на челото ти? На това слагам очилата си. Нали знаеш, че може да го сложиш на главата просто? Изчезвай. Изчезвай, ти казвам. Добре. Искам да срещна този човек, който е измислил този лайфхак, да му погледна в очите и да му кажа. Защо? А от самата бутилка не може ли да се пие? Аз не мога да разбера. Кой изобщо прави тия тъпи лайфхакове? За този лайфхак на нас ще ни трябва нож и бутилка. Нека да започнем. Готови сме, приятели. Първата част е готова. Следва ни това да го сложим отдолу. Обаче, защото долното е много голямо и това не влиза вътре, ние ще се възползваме от Тиксо.
Готово! Четири дни! Какъв е то лайфхак изобщо? 4 дни трябва да седа и да чакам. И защо трябва да чакам тези 4 дни? За да може колата да стане прозрачна. Добре, за този лайфхак на нас ще ни трябва кола и активен въглен. Сега ще трябва да изчакаме 4 дена. Няма да е по-лесно, ако просто се изчиства с нормални салфетки. Окей, ние не сме от лесните. За да направим този лайфхак на нас ще ни трябва сол и едно яйце. Съвсем без да искаме чупиме яйцето. Малко тук се проваля, ама ръцете ми помогнаха. И сипеме сол. Много сол. След което вече почваме да бършим. Да ви кажа честно, особено не виждам смисъл да слага сол, защото хем трябва чиста сола, хем яйцето и това изобщо не е лайфхак. Не, то лайфхак 100% няма да го правя. Добре, приятели, благодаря много, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да натискате на лайк бутончета. Нека да съберем колкото може повече лайк бутончета, за да може да помогнем на това видео да скачи колкото може по-нагоре по For You page. Не забравяйте да се абонирате. Instagram профил ми е в описанието, всичко е там. И за Twitch също може да пускаме лайфове и заедно да гледаме някакви луди работи, да се забавляваме. Още взето, още веднъж благодаря много, че гледахте. Очаквайте все по-яки видеа в бъдещето. Чао! И напишете в коментарите какво мислите за това видео.